Дойбнар, ума ли си загубихте вече? Помощник капитанът пребива пътник. Знаете ли колко ще струва на агенцията? Да не говорим за вас. Господин Штайнке настоява да ви уволнят. Да, докато агенцията разговаря с адвокатите, за свое голямо съжаление трябва да ви отстраня от длъжност. Може ли да отида на хотел? Да, от мен да мине. Още 2 дни сме тук. Благодаря. Много съжалявам за инцидента. Дойбнер, капитане. От любов ли е? Да. Свалете слънчевите очила. И така виждам, че сте нещастна. Всичко ще се разбере. Изчакайте. Вие ми помогнахте. Сега аз ще помогна на вас. Знам какво е станало с нощи на палубата. Разпитах пияния си мъж. Сутринта отричаше всичко. Казах му, че съвместното ни бъдеще вече е само минало. Това е. Ева, става ужасно трудно, но аз ще се справя. Стига, че направи мен нещастна. При вас няма да го допусна. И нека да си говорим на ти. Искате ли? Благодаря. За всичко съм виновна аз. Трябваше да му кажа по-рано. След внезапната смърт на моя партньор и приятел, исках единствено да се отърва час по-скоро от дълговете си. 188 000 марки. Маргит бях обзета от паника. Изведнъж останах съвсем сама. В новооткрития бутик нищо не вървеше. Бях съсипана. Срещнах една съученичка. Жилище, бижута, хубава кола. Тя ми каза как да се отърва много бързо от товара си. Като се продавам в добре прикрита фирма за компаньонки. Сигурно се чудиш. Този Штайнке дава толкова много пари за продажна любов, а съпругата му седи вкъщи, откача и се притеснява. Той пилее парите, а за всяка нова блуза трябва да се обяснявам. Наистина го обичах, Ева. Вече трябва да тръгвам. Да се видим след 2 часа на хубавия плаж. Дадено. Добре. Ще ми пишеш ли, щом се установиш някъде? Разбира се, мамо. А ти да се грижиш за малката ми Надя. Вече друг ще се грижи за нея. Така се радвам, че се разбрахте с него, Бернт. По принцип, той е добро момче. Няма ли да говориш с нея преди да тръгнеш? Той ще й го каже някога. Нека сега се радва на любовта си. Господин Мюлер, таксито ви чака. Знам, че е пълно клише, но още на летището сърцето ми се преобърна. Това се казва любов от пръв поглед. Стига, вече не съм на 17. Ей, много хора се влюбват в старческия дом. Казва се дихателна недостатъчност. Да, щом това е нова дума за любов. Изморих се. Искаш ли да поспим? Добра идея.
Не стойте дълго на слънце. Ще изгорите. Спите ли? Маргит, май полудявам. Чувам гласа му. Франк? Трябва да ти обясня нещо. Тогава нямах избор. Нямах друга възможност. Наложи се... Не ми обяснявай нищо. Маргит вече дойде в хотела и ми разказа всичко. Ева, искам да останем заедно. Ами ти? Искаш ли ме още? Да, гледайте! Какви огромни животни! Тежат средно по 14 тона и са дълги 14 метра. Това са гърбати китове от Северния Пасифик край Аляска. Идват тук всяка зима да се чифтосват и да родят малки. Защо изминават този дълъг път? Сигурно защото новородените нямат толкова много мас. В арктическите води ще умрат от студ. Впрочем, те пеят. Така ли? Да, но само мъжките. Допуска, че това е ритуал при чифтосване. Мъжките се домогват с песни до сърцето на любимата си. Много се радвам, че ме доведохте тук. Откъде знаехте, че ние ще ги видим днес? От помощник капитана. Мисля, че днес му направих една голяма услуга. Друга каюта? Пълни глупости. Знаеш ли изобщо от какво се отказваш? Къща с градина? Този круиз мечта тук с мен? Помисли ли как ще се издържаш без мен? Стига, Вернер. С нашите пари, естествено. Ти си заможен мъж, а половината се полага на мен. Ти помниш ли предбрачен договор с клауза за подялба на имущество? Аз не. Половината? Много ти се иска. Само преструпани. Да ти кажа ли как ще спестиш много пари? Нямам търпение. Ако оттеглиш обвинението за телесна повреда срещу помощник капитана, ще забравя за нелегалните ти работници. Това си изнудване. Госпожо Штайнке, още веднъж благодаря официално, че предотвратихте съдебния спор с корабната агенция. В замяна винаги сте добре дошли на борда на Берлин. Благодаря, капитане. Някой ден може и да се възползвам, ако по това време Ева и Франк не се нуждаят от бавачка. Става по-бързо, отколкото мислиш. Добър вечер. Добър вечер. Току-що дойде от Дортмунд. Какво е това? Предлагат ми място на главен инженер във фабрика за мотори. Ще приемеш ли? Едва ли искаш да плаваш вечно с Берлин, така че... Имам ли друг избор? Толкова съм щастлива. От вас има какво да се научи. Да, светът е пълен с тайни и загадки. Би било ужасно, ако разкрием всичките.
Госпожи и господа, моля ви само за мъничко внимание. Скъпи гости, за жалост приключва едно приказно пътуване с леки сътресения. Екипажът на Берлин и аз се надяваме тук да ви е харесало и да сте отнесли незабравими спомени от излетите на сушата. Ще се радваме да ви посрещнем скоро отново на борда на кораба в добро настроение, здрави и бодри. Затова вдигам тост за ваше здраве.